даваме възможност така наречените дневни договори, които по един или по друг начин и в момента действат за част от населението, ги увеличаваме до края на 31 октомври, което е края на стопанската година. За земеделците, като тези еднодневни договори, хората, които са в бюрата по труда, не губят правото си на обезщетение. Това е една възможност, която определено голяма част от сектора приветства, имайки предвид проблемите, които са имали досега с намирането на работна ръка. Друго нещо важно, което също така беше прието, беше това, че знаете, че сектор земеделие го направих, стана така приоритетен сектор за страната. Дадахме възможност на тези, както на общините, така и на бюрата по труда и на хората, които са в тях с липса на заетост, но трябва да полагат обществено полезен труд, за да могат да получават така или иначе някакво обезщетение, да се включат в, знаете, трябва да работят 14 дни, за да могат да получават обезщетение, да се включат и в сектор земеделие. Това е мярка, която по своята същност така беше приета с обструкции. Но имайки предвид, че тези хора, ако не изработят тези 14 дни, няма да могат да получават обезщетението от бюрото по труда, а сега им се дава такава възможност. Смятам, че това е мярка, която така помага на сектора. Знаете, че другото нещо, което в момента така голяма част от хората и журналистите и не само придоби своята известност, това е мярката, която е за повече български стоки в големите вериги, мярка, която очакваме и решението на Европейската комисия, но имайки предвид и как стоят нещата и в Германия, и в Франция, и в Италия, а те са точно такива, че се залагат ни изисквания към външните вериги да има повече представяне на местни стоки. Не смятам, че по някакъв начин тази мярка ще бъде определена като дискриминационна.